Здравейте! Аз съм Наско и искам да ви се извиня за дългото отсъствие на видеята за Brawl Stars. Наистина, хора, нямах никакво време да снимам видеа на Brawl Stars. И сега... Днес ще тестваме Лари и Лори на трите вида шоудаун, които съществуват. Те са соло, дуо и трио. Тук избираме соло. Дай си вземем новите ивенти. И хайде да започнем тогава. Отивам първо при броулерите. Имам 56 броулера. Те са Лари и Лори. Айде. Те са ми 9 пауър. Айде select. Solo Showdown. Добре. Започнем с едно Solo Showdown, така за заявка. Защо не цепиш кутията, ма? Мале, 8 долара остават. Това е невъзможно. Айде, стредай! Да, ти човека, мани. Опа! Атака! Мале, 5 долара остане. Хора, 11 пауъра съм, бе. Мале, супер. Къде отидохте всички? Айде, шоудаун! Трябва да убием Сандито, хора! Трябва да убием Сандито! Айде! Победата е моя! Legendary Star Drop, хора! Да видим какво ще ми се падне. Нов броулер! Пърл! Това пърл ли е, бе? Как се казва тоя? То броулер пърл ли се казва? 23 от 20 броулер. Мале, хора, какъв късмети скарах. И докато снимам. Така, приятели. Така, това беше всичко от мен днес. Ако не сте се абонирали за канала, се абонирайте с камбанката, за да ви става за това, когато ще нови видеа. Ако ви е харесало това видео, може да му ударите един мощен лайк. Чао и до нови срещи тук.